Добре, ние ли студено е бас? Буби, буби! Виж колко са много. Не, като бобър. Само, че бобър е по-голям. Има и албиноси. Леле. Става бой. Сега ще ти... сега ще виж. Къде ходиш ти, бе? Мале, тук стана меле. Ти нещо... Скачаш ли ми, бе? Криеш ли ми се, бе? Иска бой да става, бе. Защото он я падна отгоре, малкия, и сега това си мисля, че му се дръвчи. Не толкова, и ще го преследва. От то къде отиде? Бяга. Бягам. Фала го шубет. Бата, и аз бих бягал. Аре, вики. Ама са добри пловци, брат. Да. Бе, това си е мишка, братле, според мен е Като мишка. бобър. Смета. Гледай пак, гледай какво стана това, че не мога да го стигне. То дъх, гледай. Той е старичък вече. Това пък го фаща. Ма не иска да се отказва. Не. Какво ви става? Виж как си плува са бавно и извън. Много им е мръсно. Гледай пак. Так, къши раз. Не, с другите са слячак. Да. Ама... Маскир се. Пак и за гледай. Чакай Много си. ми е интерес, като го докопа, какво ще направи. Ще го прибия, какво? Ще го бие. Малко си види. Он е само мрънка. Че аз нищо не виждам на този дисплей. Мале, това се не мога да го догони, много е дебел. И пак си почва. Аз тия толкова съм снимал. Ето видите, там има дай